Здравейте! Новопристигналата година не ни даде възможност дори да си поемем дъх. Едно от най-обсъжданите събития тук в Съединените щати в последните седмици бе шокиращият инцидент, който се разигра на стадиона по американски футбол в Охайо още на втория ден на 2023. В самото начало на мача между Бафало и Синсинати, един от защитниците на гостуващият отбор на име Дамар Хамлин направи рутинно отиграване, спирайки устрема на нападателя на домакините Ти Хигинс. Дамар се изправи за около 2 секунди, олюля се и рухна върху игрището, изгубвайки съзнание още преди тялото му да е докоснало земята. Оказа се, че футболистът е претърпял комоцио кардис. Така, както може да има сътресение на мозъка, така може да има и сътресение на сърцето. Ако човек поеме много силен удар с гръдния си кош, в точно определен момент на сърдечния цикъл, камерната функция се нарушава и изходът от травмата често се оказва фатален. Американският футбол е много атрактивен спорт, който обаче е изключително опасен. Който е бил близо до игрището, знае за каква скорост и каква физика става дума. Неистовите сблъсъци между играчите понякога са толкова жестоки, че последствията за човешкото тяло са като от автомобилна катастрофа. Сърцето на Дамар Хамлин бе спряло да функционира и в този момент шансът му да си тръгне жив от стадиона бе минимален. Медицинският персонал светкавично разряза екипа му, за да използва дефибрилатор и да приложи външен сърдечен масаж. 24-годишният младеж не можеше да диша самостоятелно и бе откаран в интензивно отделение от линейка, която се качи директно на игрището. Ставал съм свидетел на ужасяващи контузии през последните няколко десетилетия, но никога не бях виждал подобно нещо. Докато медицинското лице се опитваше да съживи безжизненото тяло на Хамлин, играчите, треньорите, съдиите, трибуните и милионите зрители бяха в абсолютен шок. Съотборниците на Дамар паднаха на колене и се молеха за спасението му. Много от тях бяха обляни в сълзи. Матчът бе прекратен и анулиран, нещо, което не се беше случвало в историята на този спорт. Последните седмици този инцидент бе повод за безбройни дискусии, коментари и анализи във всички възможни медии – печатни, дигитални, телевизионни и социални. Но знаете ли, въпреки цялата тази лавина от информация, бях до някъде изненадан от пропуска на много от моите колеги журналисти да обърнат внимание на 3 важни универсални извода. Първо, вниманието на всички институции, детски спортни лиги, училища, учреждения, дори молове, трябваше да бъде насочено към значението на автоматизираният външен дефибрилатор. Знаете ли, че всеки 45 минути някой в Европа получава сърдечен арест? В Щатите тази цифра е 1000 човека на ден. Обикновено смъртността е 90%. Но, ако бъде приложен дефибрилатор, шансът за оцеляване се увеличава до невероятните 75%. Днес външните дефибрилатори са портативни, автоматизирани и лесни за употреба. Те разполагат с чувствителни сензори, изкуствен интелект и дори ръководят с гласови команди действията на ползващия ги. Животоспасяващото устройство бе използвано незабавно върху сърцето на Дамар Хамлин и електрическият шок успя да вкара миокарда му в ритъм и да преодолее смъртоносната фибрилация. Втори и много важен извод от контузията. Знаете ли кой е този човек? Или по-скоро, кое е това чудовище? Последните седмици тук за него се говори непрекъснато и името му не слиза от медиите. Аз ще се възползвам от възможността да не го споменавам, но ще ви кажа, че е свързан с отнемането на 4 невинни човешки живота. Истината е, че знаем наизуст имената на прекалено много хора, които не го заслужават. Политици, чиято единствена функция е стихийната корупция.
Псевдоинфлуенсъри, робуващи на собственият си имидж, мошеници, производители на халтура, престъпници. Имената им са навсякъде. Това, което е непростимо, е, че почти никой тук не знае името на ето този човек. Повярвайте ми, питах всичките си приятели, нямаха никаква представа. Този мъж, на име Дени Келингтън, е истински герой. Неговото хладнокръвие, професионализъм и светкавични реакции спасиха живота на Дамар Хамлин на 2 януари тази година на притихналият от ужас стадион в Синсинати. Дени Келингтън, асистент в медицинския персонал на отбора на Бафало, използва дефибрилатора само 50 секунди след като футболиста бе изгубил съзнание и приложи перфектен външен сърдечен масаж в продължение на 9 минути и половина. 9 минути и половина той бе сърцето в гърдите на падналия играч, въздуха в дробовете му, кръвта в вените му. Днес наричат възстановяването на Дамар Хамлин чудо. Само 9 дена след като пристигна полумъртъв в интензивното отделение и бе поставен в медицинска кома, футболистът бе изписан от болницата без никакви поражения върху мозъчните функции и с прогноза за пълно възстановяване. Иска ми се хората тук да спрат да наричат неговото спасение чудо и да започнат да го наричат с истинското му име – Дени Келингтън. Тукашните медии винаги са имали някаква морбидна фиксация към чудовищните личности. Вместо тях, в центъра на вниманието би трябвало да бъде един достоен човек, професионалист и великолепен мениджър на кризисни ситуации. Но ето, че тази телевизия, която гледате в момента на 8000 км от Америка, е една от малкото, които посветиха част от ефира си на него. И в далечна България вече навярно има повече хора, които знаят името му, отколкото в Съединените щати. Последното, трето прозрение от контузията на Дамар Хамлин, изненада мен самият. Оказа се, че безкрайно поляризираните хора тук все още са в състояние да бъдат солидарни, да проявяват съпричастие, разбирателство и емпатия в една и съща посока. Бях започнал да губя вяра в идеята, че хора, разделени на фенове на един или друг отбор, на десни и леви, на стари и млади, на дами и господами, на наши и ваши, могат да бъдат обединени от едно общо желание – оживяването на един младеж, чието име доскоро дори не бяха чували. Запитах се, защо е така? Та нали толкова много невинни хора загиват всеки ден по целия свят? Защо стотици хиляди непознати организираха шествия, палеха свещи, търсеха начин да помогнат на берящия душа младеж и на неговото семейство? Защо, когато излезна от комата, всички се прегръщахме без да питаме към коя партия принадлежим и на кой Бог се молим? Какво можем да научим за себе си от всичко това? За човека, за съзнанието на едно общество. Може би причината за тази вълна от емпатия и добрина бе в споделеното преживяване. Това, че всички станахме едновременно свидетели на травмата. Може би усетихме за миг колко сме уязвими, колко крехко е равновесието, върху което се крепи всеки един живот. Или може би дори усетихме известна вина. Едно 24 годишно сърце бе спряло да бие в името на нашето съмнително развлечение. Каквато и да е причината, истината е, че поне за малко този инцидент едновременно ужаси и обедини Съединените щати. Американският футбол носи толкова много опасности за здравето на своите гладиатори, че много хора си задават въпроса дали въобще трябва да го има. Но във втория ден на 2023 година този спорт също успя да ни напомни, че човещината все още съществува. Тя е там.
понякога дурмантна, но чакаща да бъде събудена. Дълбоко в гърдите на всеки човек. Понякога просто и трябва малко сърдечен масаж. Бих искал да се разделим с пожелание за хубава седмица и с две прекрасни думи, които не бих искал да забравят. Дени Келингтън. До скоро виждане!